Благотворителна коледна кампания за децата, живеещи в кюстендилския квартал Изток, организираха от БСП Кюстендил. По решение на изпълнителното бюро и Общинския партиен съвет на Българската социалистическа партия се намираме в квартал Изток с единствената цел да поднесем малки сладки подаръци на най-малките палавници в квартала, като целта е да ги поздравиме във връзка с настъпващите коледни празници. Какво сте подготвили като пакети за тях? Като пакети сме подготвили всичко това, което е интересно за тях, а именно сладкиши, смисъл такъв вафли, смукалки, бишкоти и всичко, което е свързано с захарните изделия. В реализацията на инициативата се включиха представители и симпатизанти на БСП. Коледните пакети ще бъдат разпределени в турбички и ще бъдат раздадени на около 60 деца.